ти на кафе? Как сте ми лимони? Добре. Трябват ли ви лимони днес? Аз гледам, че доста лимони си взел. Казаха ми да събера всички лимони, които имаме в кухнята, в една купа и да ги взема при панелистите ни. Защо? Нямам никаква идея. Ще видим. И на мен ми е странно. Ще ви трябва ли? Не, аз не знам какво ще правим с толкова лимони. Ще ви ги върна, ама за сега ви нося лимони. А, и тук има. Браво! Цената се вдигнала и ние ще добре. Прави дъмпинг. Много витамин. Това ли е всъщност? Да. Не знам каква е идеята на тези лимони, но са български лимони не са ли? Каква ни е идеята? Понеже гавате Кръцки, много често... Ти каза, че там били хубави. Да, кажи. Много често предизвикваш зрителите ни различни неща да правят. А пък предизвиквам гостите най-често, но и зрителите понякога. Аз пък ежедневно получавам различни въпроси, предложения, също така желания на зрителите какво ние да обсъждаме. И вчера ни хрумна страхотната, спонтанна идея да направим предизвикателство, истина или предизвикателство. Да. И пуснахме пост в Инстаграм, който да ни покаже какво искат да чуят от нас и да видят от нас нашите зрители. Има фантастични неща. Благодарим на абсолютно всички, които се включиха, защото има супер добри попадения, наистина, които естествено не можем в един ден да изпълним. Така че през цялата седмица ние ще изпълняваме вашите предизвикателства, ще отговаряме на вашите въпроси. И Гала, първото предизвикателство е към теб. Тези бисквитки, там, които аз лично дегустирах, много са добри, за да се уверя, че ще ти бъде приятно. Трябва да си натъпчеш устата. Това искат хората, да си натъпчеш устата и да извириш нещо. И да изсвира нещо. Аз ще ти предлагам да изсвириш на Емил Димитров нашия сигнал. И служи. Аз без него не мога. Аз не мога да... А, Криси, ти може ли да свиркаш с уста? Тя може. Ти ли го направи? Тя с уста всичко може. Криси, ти откъде знаеш? Така, като те гледам, така ги свиркам. Аз ще го свиркам така. Не мога... Да, как да си натъпча? Колко? Тъпчи, тъпчи. Да си натъпча на устата. Още маничко можеш, можеш. Ма не ги приглъщай. Ти си ги хапваш. Да. Още маничко. Айде, можеш, можеш. Здраво, Глава, много добре се правиш. Ще зададе, бе. Добре. Ще даде, Беля. Добре, добре. Горе-долу. Добре, добре. Някой иска ли да опитам? Не, Ема, няма да преглъщаш, както ми каза на мен. Мама, да го глупам. Дай. Не към стола ми, ако може. Две, три. Мафе поупава, мафава. Не става и аз наплюх всичко наоколо. Какво? Предизвикателство от детската градина. Благодаря ви за него. Да, но аз ти предлагам от тези, които... Ето като това, да пускат и зрителите ни видя как изпълняват тези предизвикателства. Това не получи, но имам още по-вълнуващи, така че... А въпросите? Имаме и въпроси. Извинявайте, че говоря с пълността, но... Ами нищо! Аз свиркаш до сега. Обстоятелствата ме принудиха. Евче, така, следващият въпрос, първият въпрос е към теб. Наистина ли обича да ходи без бельо да обясни истина или не? Да покаже какво да обяснява. То това е нещо, което се показва. А защо са решили, че обичам да ходя без бельо? Не е тази, как се казваше, рапърката? Карди Би. Да, Карди Би. Не, не обичам да ходя без бельо, само да спя без бельо. А къде идва това, Евче, с това, че ходиш без бельо? Той Илян така каза, че обича. Не знам, някъде си казва на нещо такова. А аз така. Има въпроси към Илян, не се тревожете. Иляне. Коя беше първата жена, която ти отказа да излезете на среща и кога? Няма такава. А, напротив, има много. Чакай, не, в тинейджерските години... Чакам, нещо по-скорошно да е. По-скорошно... Добре, нещо, което е травмирало. Нещо, което е травмирало, има ли така, да ето се... Аз като всеки попчив тинейджер съм минал през неловката ситуация, в която
питаш момиче, искаш ли да ходим и тя ти отговаря къде. Нали? Това си беше част от съзряването, така да се каже. А между другото, като си говорим винаги с някаква носталгия за ученически, за студентски години, аз категорично не бих искал да се върна и да бъда отново ученик, защото това беше... Да, бих искал аз студентско. Не. Да, ученик не знам, но студент си да. Не, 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 не. Не, сега ми е много по-готино. Тогава ми беше някакво много неловко. Аз бях така от задръстаните ученици, дето да, само четях и ходях да тренирам. Скучна работа. Да, нищо вълнуващо няма. Те питат за мацки, да те питат тогава да, за нещо има от училище. Има различни неща по-нататък, да ще продължим. Защото ако сте са такива да въпроси, те... Не. А те е ли за какво са? А лимоните, сега ли да, ги, да ви го обявя това? Айде не, стига, няма да караме само... На... И това ли е предизвикателство? Естествено, че е предизвикателство, но ще го оставя след малко. Първо малко работа, после малко развлечение и безумие. А всеки ден си приготвила за някои предизвикателства или от те, които са ни изпратили? Всеки ден ще правим тази седмица предизвикателство. Какво ще ти се падне? Оу, изненади! Аз чакам видя как дъвчат бисквити и свирукат да видя някой ще успее ли. Да, това действително не знам какво са си представили нашите зрители, но не е много изпълнимо, но нека да, да видим нещо друго. Започнахме изключително изящно тази сутрин и ви предлагам да продължим с Поли Генова. Силвия Канин ни среща с нея, за да поговорим, за да поговорят за новия проект Героите. Поли Генова обяви този проект на Българската Коледа, а тогава съобщи една голяма лична новина, именно, че ще става майка. Нека да чуем още какво ни разказа за това как я променя майчинството. Поли, разкажи ми за новият ти проект, който се казва Героите. Героите е специален проект. Както за мен, така и за моето ново семейство най-вече. Това е песен вдъхновена от, от един нов живот, който трябва да се роди и от желанието да помогна по някакъв начин на тези малки герои, които са недоносените бебета и разбира се на големите герои, техните родители. Геройство ли е да си майка в България? Да, категорично. Аз имах възможност да избера дали да родя тук, дали да отглеждам детето си тук. Можех да го направя в други европейски държави, но реших да приемам предизвикателството, да не се отказвам и да... Така да бъда малко по-оптимистично настроена, че има надежда живота за младите хора в България, за младите семейства. Кои са героите в твоя живот? Любимите ми хора, хората, които са около мен. Често, честно казано, героят дори понякога съм я, аз самата. Казвала ли си благодаря ти, Поли? Поли, ти си страхотна. И чак така. Може би с някакви други думи, които съм се окуражавала, нали, съм си давала сила в този момент. По-скоро съм си казвала, че съм по-силна от това и че мога да го направя. Според теб героите имат ли нужда от подкрепа? Разбира се, че имат. Защото понякога и те плачат, понякога и те имат нужда от прегръдка, от утеха, за да знаят, че всъщност има някой, който го е грижа за тях. Кое е твоето най-голямо геройство до момента? Според мен това, което ми предстои сега. На кой каза първо, когато разбра, че си бременна? На бащата. Първо всъщност разбра моя много близка приятелка, която ми помогна да си купя теста, защото честно казано се притеснявах да отида в аптека, което между другото не е много добре. И даже чаках за дни, докато някой успее да ми помогне. Не бях подготвена за такъв резултат и имам сериозен шок. Дори да го очакваш, някак си не можеш да го осъзнаеш, не можеш да го осмислиш. Ти гледаш двете черти и си казваш и сега какво? Чувстваш ли се сега много по-красива от преди? Много по-красива, не знам. Чувствам се добре. Виждам промени дори в лицето си. Чувствам се... Божествена, наистина. Вселената на майките, за нас жените, които още не сме станали майки, изглежда малко като такава една секта от едни жени, които говорят само за децата си. Да ти кажа честно, и аз съм си мислила понякога като теб. Според мен е леко плашещо, защото осъзнаваш, че един ден това ще се случи на теб и някакси не ти се иска толкова бързо да дойде. Аз малко по малко започнах да навлизам така в материята и все още не съм много навлязла. Слушам съвети от приятели, но не всичко. Не влизам всичко да чета, не се филмирам. Страхуваш ли се от раждането? Малко да, признавам си.
Не съм решила как ще се случи. Предпочитам така, както е по най-естествения начин. И ако няма, разбира се, някакви осложнения, да стане така. Аз усещам, в мен вече расте не просто някаква материя, а то вече има душа. И тази душа трябва да избере кога да се появи на този свят сама. Ти не можеш да решиш в коя минута и в коя секунда. Дори да се опиташ да го направиш, никога няма да се получи. Вярваш ли, че трябва да кръстим детето на някой наш близък роднина? Или по този начин по-скоро сякаш му предаваме кармата? Майка ми твърди, че видяла черти от мен, в които, понеже съм кръстена на ната ми баба, в които всъщност наистина са се случили. И тя вярва, че по някакъв начин наистина се предава част от някакво генетично наследство. Аз бих могла да се съглася до някъде, но това първо е недоказуемо, второ не е много ясно. Харесвам идеята и традицията, че можеш да запазиш нечие име, но пък ми харесва идеята пък и да измислиш нещо ново, което е различно и което пък за теб има някакво друго значение и за твоята половинка. Мъжките майки се очакват да разбират от футбол и така нататък. Ти подготвена ли си за такива едни занимания? Няма проблем. Аз харесвам футбол. Гледала съм, ходила съм даже и на мачове. Не обичат с мен да гледат много мачове вкъщи, защото много емоционално ги изживявам. А ние се шегуваме с моя приятел на различни теми. Кой какво би могъл да го научи, но това може да се избере само единствено самото дете. Само нещо преди да започнеш, наистина интересни теми има в интервюто с Поли, но аз имам такава история, като тази, която тя разказа, как не първо приятели е научила за това, че е бременна, че се страхувала от теста, на който ще види двете чертички. Имам такава история с приятелка, която познавате всички. Това е Тара Нури, любимата ни Тара. Тара. Отиваме преди години, Тити, второто й дете, вече е голямо сладко момиченце. Отиваме на обяд в един ресторант популярен, аз, Тара и Кремена, като Тара през цялото време нещо се пристисква, нещо се притеснява, какво става и споделя ни, че има някакви притеснения, нещо закъснява, няма как да е бременна, защото тя така. Отидохме, купихме, ресторанта е съвсем близо до Пирогов, имаше аптека, купихме един тест. Тара си направи теста в туалетната на въпросното заведение, дойде с него, сложи го на маста и каза, Тара е познат всички, копелета не мога да го гледам, не мога да го погледна, вие трябва да сте. Съжалявам, но Тара е много сладка и говори по този начин. Изчакахме нужното време, ние с Кремена като две орисници надничаме. Виждаме съответно двете чертички и така бяхме първите, които и разбрахме и поляхме след 9 месеца появата на Тити. Но беше много забавно и много, много мило. Въобще не знам как е казала на Иван след това, но както и да му е казала, ние бяхме първите, които разбрахме. Да е жива и здрава дъщеря. Да, тя е прекрасна момиченца и двамата са много сладки. Много интересни теми засегнаха Силви и Поли. Да започнем отзад напред. Това с кръщаването на децата. Защото на мен това ми е... Аз може би съм по-патриархално възпитан или някакси по... не модерен, не съвременен, но аз харесвам тази традиция децата да се кръщават на баби, дядовци. Странно ми е, ця уикенда пак бях на ски и няма и някой родител си извика: Патрик, сложи си шапката! Сюзан, сложи си ръкавиците! Наистина не го разбирам това и харесвам тези традиции. Аз самия съм кръстен на моя прадядо. Той се казва Илия. Ови аз не си го спомням. Той малко след като аз съм се родил си отишъл. Но не веднъж сме казвали с Криси номен е стомен, нали? Името е знамение и аз чувствам, че може би носа нещо от този човек. Така че аз харесвам тези традиции и според мен те не е лошо да се спазват. А по-интересен е въпросът, който Силвия зададе, къде е решила да роди, дали в България или в чужбина. Тук по-лошото е, че този въпрос изобщо съществува. Че това е нещо, което се обсъжда, нали, защото ситуацията е такава, че може би за едно дете би било по-добре някъде. Аз самия не си представям да си отгледам децата в чужбина. Защото самия си взял решение да се върнеш, бил си там. Именно, и затова поздравявам Поли за това решение. Не знам какво е вашето мнение. Юли, ти имал ли си някога така идеи твоите деца да отраснат в чужбина покрай твоите пътувания? Когато си решил да се върнеш и то най-вече заради семейство деца, не си ли искал обратното да стане? Детето да е Да се роди там? Ми да. Да се роди? Не.
Големия очевидно си го носим от Нью-Йорк. Аз съм цялата с бисквит. Да, но така че това, което казваш ти и за имената е окей, само че за имената, ако върнем понякога, някои комбинации от имена звучат много странно. А, комбинациите са тегави. Да, нали? Много хора се каже само, че е кръстът на бабата, дядото. Продължават да твърдат, че Марадон е от български произход с две баби. Едната Мара, другата Дона. Да, да, да. И се е получило това име. Но защо не да се кръщават децата на баби, на дядовци, на родители? А относно това къде да се роди едно дете, те да знам, като сме българи, най-естественото е да бъде тук. Какво по-естествено има от това? Да, аз не зная, може би задава този въпрос на Поли, тъй като не съм сигурна, но мисля, че приятелят е чужденец. Точно съм, така, не, да. Може би за това възниква този проблем. Не, че да живее, да. Не мога да кажа. Тук не... е в момента с нея. Да, да, тук е и просто избрала да... Което аз напълно разбирам, Поли... Участвала съм с нея в черешка на тортата. Тя има едно чудесно семейство, хора, които ще й помагат очевидно, като се появи детето, кариерата. Те бяха архитекти, мисля, че родителите и така, че сигурно и хубав дом ще имат, което също си е важно така, за едно младо семейство. Нормално. По отношение на имената и за това, то по-скоро тук се постави въпроса дали по някакъв начин ти, когато се кръсти детето на някой, да, дали някакси наследява някаква такава генетична информация и някакви черти от характера на човека. Мисля, че това не той може да... Наследява без името. Да. Това е нещо. Не, когато е кръстен някого... И винаги може да намериш от 10 качества, които притежава, едно-две, които е със също като дядо си. Гледай, дядо му по този начин заставаше и той застава по същия начин. Има предвид нещо друго. Когато си кръстен на някого и той е така достоен човек, ти някакси, като че ли изпитваш някаква отговорност да не посрамиш името. Абсолютно. Защото, нали се казва, човек за едното име живее. Абсолютно. И когато ти носиш името на някой, който е бил достоен човек и така нататък, и след това ти си нещо... не се държиш особено добре, това не е окей. Но наистина, мисля, че е добре, не е задължително, но е добре да се кръщават на родители, на баби, дядовци, без тези извращения, за които говори Юли. Кръстосването на имената, буквичката от зуми, комбинации. Според мен е важно кой ще кръсти детето, самия акт вече в църквата, тогава вече... самото кръщение, това тайнство, тогава вече човека може да наследи някакви качества от самия свой кръстник. Аз ти казала, че най-важно не е кой ще го кръсти, а как ще бъде възпитано детето. Той може да бъде кръстен от най... Кръстника по принцип е, че трябва да е духовният учител на това дете, но за съжаление едва ли се случва днес толкова често да има такава връзка между кръстника и детето. Зависи някои хора, примерно, аз съм кръстната на моя племенник и мисля, че... Зависи дали вярва човек в това. И самата, кой е твой кръстник? Моята маминка Лека и Пръсти, съм много доволна. Между другото, тя наистина беше моя духовен учител. А има ли такава възможност? Да, съвсем близък, може ли? Да, запозната. Да. Може ли, ясно съм това. Не знам, хора, аз просто не си представям как едно човече преди да го видиш, ти решаваш, че той ще се казва Иван. И при много, ако като го... А ти какво очакваш? Направиш, като го родиш и го видиш, и го видиш. И така, ами ако не прилича на Иван, то да носи моят случай да прилича на Иван, защото евентуално се надявам Иван да е баща му, нали, ще се радвам да прилича. Така да е, но от преди това да му кажем, ти ще бъдеш Иван, виждам, не знам. Вярно, че да, прави сте в началото, те са малко смачкани, нали? Не можеш веднага да... Да го видиш в началото и да кажеш, ти ще бъдеш Петър. Да. Чакай, че малко стана като мой бедни Йоли. Да. Дядо ми много е държал аз да бъда кръстена на него Добринка. И аз можех да бъда до вас една, как нямаше да съм Анди, щях да съм Доби, може да. А сега си просто сладка. Да, Доби и да домашният елф на вашите услуги. Аз пък за Мари мисля, че съм ви казвала още на много рано, 7-8 клас, реших, че ако имам дете, ще се казва момиче, ще се казва Мари. Бях прочела една книжка, моята малка приятелка Пом. Търся от тогава навсякъде, не мога да я намеря. Едно вече съм забрала и заобщо тя беше тъничка книжка, за какво се разказваше, но имаше героиня, която се казваше Мари. И майка ми е Маргарита и си казах колко хубаво. Ако имам дете, ще го кръстя Мари. Хем ми харесва името, хем ще е кръстила на майка ми. Идеално ти си. И така ще пусна предизвикателство в Инстаграм да ви търся книгата. Не. Да.
Да, я пусни. Да, да намерим тази книга на Гала. Малко приятелка по-ма. Според мен, между другото, само още малко за имената да кажа. Би трябвало родителите да мислят не за това, те как биха искали да се казва детето, а самото дете наистина как ще носи това име и как то ще се чувства след време с него. Защото някои много странно си безумни имена, защото така го почувствали, защото на баба, на дядо. Не дама това име един ден това дете, какво ще го прави? Да, може ли ще смени името? Да, да, но като не си го харесва. Ама не е хубаво да се смени името, Криси. Трябва хубаво човек си има с името. Аз лично познавам хора, които действително са си сменили имената. Да. Ме тя и Гала не е Гала. Да, и аз не съм. Ама сменено ли? Сменено е сменено, да. Всичко ми иначе Галя е рожденото му има и майка ми твърди, че баща ми е кръстила на някаква рускиня, защото била някаква командировка там. Следила нещо или не. Това беше шега между майка ми и баща ми. Ден, да, баща ми, светла му памет, беше Георги, така че може да си ме кръстил просто с неговата буква. Но така. Няма да си сменяме имената, но ще си сменим вкуса в устата, защото имаме предизвикателство да се натъпчем с лимони. Чакай, преди предизвикателството в тези безмислени работи само да се тъпчем. Всъщност, един от поводите за интервюто с Поли Генова беше проекта и героите. Проекта Юли, защото да, това е песен, но той е кауза. Сега всички правят проекти. Сега да, ясно е, че сега всички са архитекти и правят проекти. Като кажа някой, че имам нов проект, викам какво ще правиш, здание ли ще правиш или... Виж, тук не е... Наистина това е един паразит, който просто е кошмарен, употребява се на всяка за всичко. Песен, клип, промотиране, че всичко влиза. Разбираш, всичко влиза някакво за самочи. Това, което казвате, че вече нали, не правим книги, не правим парчета, не такова всички правим проекти, но в случая аз наистина мога да го нарека това проект, защото освен песен, клип и такова, това е една социално отговорна кауза. Еми да, това обърната... е кауза в случая. Да. Нейната песен има и кауза и това е чудесно. Ние много често тук говорим за популярни хора, които трябва да подкрепят смислени идеи. Между другото, аз като я гледах, Поли, действително майчинството някак си, дори чертите и са по-благородни. Тя говори по-спокойно. Майчинството ти ужасно променя. Ужасно прережда си приоритети. Осмисляш различни неща. Спокойствие веднага излиза в образа на да. И това е много хубава кауза за недоносените деца и въобще българската Коледа е една чудесна кауза. Така че аз... Подкрепа на това, което казах, Криси, аз отново казвам, че за мен това е едно от големите предимства на това да станеш известен. Защото когато ти избереш да подкрепиш някаква смислена кауза, затова разбират много повече хора. И затова си заслужава понякога да понасяш негативите на славата, защото чрез този проект, то между другото имат едно видео, което може да накара да се разплачеш, като гледаш малко пеленките на недоносените деца и нали, такова, удрате абсолютно в чувствата. Виж сега, ние сме стояли за такива каузи. Предаването ни е успяло да събере средства благодарение на зрителите за ковьози, транспортни и други ковьози. Много пъти сме снимали в такова отделение. Когато ги гледаш на екран тези миниатюрни че ти не можеш да разбереш колко са малки. Да, да, да. Отивайки там, то е наистина като едно мишле. Да. Наистина миниатюрно същество, на което сърчицето тук и след това се оказва, че живее, пораства благодарение на всички тези хора и каузите, които се правят, защото... А, даже се сещам в Русе, мисля, че беше... бяха родени две такива деца. Май беше от една възрастна майка и не знам, просто импровизирам, не се сещам точно. И си спомням, че даже на едно такова преждевременно родено дете му бяха направили операция. Да. И просто това е... Не си представям какъв съвършенство и каква смелост трябва да си доктор, да направиш операция на това нещо. Просто. Вчера на гост ни беше Лазар Радков, който освен фитнес инструктор и мотиватор, има една много хубава инициатива Капачки за бъдеще. Събират капачки, предават ги, нали, с събраните средства купуват страшно много ковьози и страната. Страхотно е това и много се радвам, че се обръща внимание на децата, особено когато са герои, трябва да се борят от самото начало. Аз виждам обаче нещо друго, което ако искате да си поговорим след... Къде тръгна, Бен? Имам предизвикателство да се прегръщаме 5 минути. Степли? Да. Давай да пуснат рекламата или да ни гледат как се тръгвам на там, където няма път или пътека.